Господин Иванов, скромен е днешният протест. Исканията са ясни. Вашия коментар какъв е за днешната среща протест? Ние искахме да направим една среща с областния председател на футболния съюз и да си представим, нашите искания. Никакви други амбиции сме нямали. Но единственото, което нас ме интересува като отбори, които сме санкционирани от футболния съюз, е да бъде проведен един нормален конгрес. Нищо друго не искаме. Искаме тези отбори да бъдат върнати по най-бързия начин, защото край на краища футболът е за феновете, футболът е за отборите. Където виждате, школи са извадени от редиците на футболния съюз. И защо трябва да страдат деца, да страдат изобщо отбори, които нямат никаква вина за това, че са се явили на някакъв конгрес. И това е еднолично санкциониране на отбори без причина. Очаквате ли отмяна на наказанията, така да ги кажем, не, на решението? Като гледам, няма желание да ги върнат отборите. И най-лошото е, че тия отбори нямат право после да гласувате на конгреса и се сещате какъв е крайният ефект. Какъв се търси по-дългосрочен ефект.